дойде емета стана една грешка. Ние малко взега туале, не помни ме. Да ти заборил пенсия. Още едно, още едно. Да вземеме панцерчето. Да вземеме. Оти е лето, по моя село, заборил пенсията. Горе, бръкъл. Горе, бръкъл. Айде, со здраве, да си живи здраве. Да ловиме да не затворя пеката. Да не, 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 не.